Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. Има два типа хора. Такива, които ненавиждат филмите на ужасите и такива, които ги обожават. Предполагам, че щом сте си пуснали това видео, това означава, че вие сте от вторите. Затова останете до края на това видео, защото днес съм ви подготвил специално за вас моята нова класация Топ 20 филми на ужасите, създадени по действителен случай. Преди да започнем с класацията, можете да ми драснете по един бърз коментар кой е най-страшният филм, който сте гледали някога. Аз ви оставям с класацията и отивам да чета вашите коментари. Пожелавам ви приятно гледане. Номер 20. Мистериозният дом. 2009 година. След като семейство е принудено да се премести заради здравословното състояние на сина си, те започват да чувстват свръхестествено въздействие, което се оказва пагубно. Номер 19. Съседката. 2007 година. История за Мек, младо момиче, живеещо с леля си Рут, безмилостна психопатка и тримата й сина. След като братовчедите на Мек започват да я тормозят и тя им отвръща, живота й се превръща в ад. Завързана в къщата на собствените си роднини, единствената надежда за спасение на Мек е едно съседско дете. Номер 18. Американско престъпление. 2007 година. Филмът разкрива едно от най-шокиращите престъпления, което някога е извършено срещу човек. Истинската история на майка, която малтретирала дъщеря си и я държала заключена в мазето години наред. Номер 17. В открити води. 2003 година. Сюзан и Даниел се отправят на пътешествие към тропически остров, но скоро разбират, че по време на гмуркане на няколко километра от брега, те са забравени от ръководителя на експедицията. През следващите 24 часа те трябва да се борят за своето оцеляване. Номер 16. Екзорсистът. 1973 година. Когато тинейджърка е обладана от мистериозно същество, майка й търси помощта на двама свещеници, за да спаси дъщеря си. Филмът е класика. Гледайте го. Номер 15. Челюсти. 1975 година. В курортно американско градче се случва нещо ужасно. В крайбрежните води се появява огромна бяла акула убиец. Група смелчаци тръгват на лов за чудовището. Но дали ще оцелеят? Номер 14. Непознатите. 2008 година. Филм за двама млади, които изпадат в голяма беда, след като къщата им е нападната от трима маскирани. За да оцелеят, те трябва да се борят и да са готови да извършват неща, на които дори и не са предполагали, че са способни. Номер 13. Чудовище. 2003 година. История за магистралната проститутка Айлин, известна още като мъжемразката. След като започва лесбийска връзка, тя започва да убива своите клиенти, за да им взима парите, без да им предлага секс. Номер 12. Анабел. 2014 година. Джон е намерил идеалният подарък за бременната си съпруга Мия. Уникална и красива кукла в бяла сватбена рокличка. Щастието на Мия не продължава дълго, защото куклата е способна на неописуеми злини. Номер 11. Вълчият залив. 2005 година. Трима туристи пътуват из Австралия. Когато се връщат от поход, те откриват, че колата им не може да запали. На помощ идва Мик, но дали е дошъл само за да им помогне? Не. Ето, че стигнахме и средата на днешната класация, скъпи приятели, и сега е точният момент, ако все още не сте харесали това видео, да го харесате и да се абонирате за каналът ми с камбанка, ако все още не сте го направили. Оставям ви, защото следват 10-те най-интересни филми от днешната класация. Номер 10. Първично зло. 2007 година. Вдъхновен от действителната история за легендарния 8-метров крокодил човекоядец, този филм ще ускори пулсът ви и ще ви държи под напрежение до самият край. Номер 9. Къщата на 1000-та трупа. 2003 година. Две млади девойки, които пътуват из Тексас, търсейки градски легенди за убийства, завършват като затворници на странно
и садистично семейство от серийни убийци. Номер 8. Послания от мрака. 2002 година. Разследвайки загадъчните обстоятелства около смъртта на съпругата си, Джон се натъква на тайната за страховито същество, вещаещо смърт на всеки, който го види. Номер 7. Кошмари на Елм Стрит. 2010 година. История за страховития и обезобразен убиец Фреди Крюгер, който проследява група тинейджери в сънищата им и ги убива, което води до реална смърт. Номер 6. Избавени от злото. 2014 година. Един полицай от Ню Йорк заедно със своят партньор и приятел тръгват по петите на издирван войник, за когото се смята, че е бил обладан от дявола. Номер 5. Тексаско клане. 1974 година. История за 5 приятели и трагедията, която ги сполетяла. Едно от най-жестоките престъпления в американската история. Тексаското клане. Номер 4. Ужасът в Амитивил. 2005 година. Млада двойка се нанасят в елегантна старинна къща заедно с трите си деца. Новият им дом е точно това, за което са мечтали, само че има една подробност, за която никой не ги е уведомил. В тази къща е станало жестоко убийство. Номер 3. Послания от отвъдното. 2005 година. Действието се развива в малко американско градче и по-точно в една семейна ферма. Всичко започва, когато собствениците разбират, че във фермата им има враждебен дух, който започва да ги тероризира и им подсказва, че скоро някой от тях ще умре. Номер 2. Заклинанието. 2013 година. Когато семейство Перон се премества в нова къща, открива, че те не са единствените обитатели. Те стават свидетели на внезапно затваряне на вратите, стути миризма на гниене, а лицата често виждат неразбираеми отражения в огледалата. Оплашени от случващото се, Перон търсят помощ на известните екзорсисти Едуард и Лорейн Уорън. Номер 1. Дяволът в Емили Роуз. 2005 година. Историята на филма е за адвокат, който поема случая на свещеник, обвинен в убийство, след като той изпълнява екзорсизъм на Емили Роуз. Филма пресъздава събитията около германката Анелис Мишел, която през 1970 година твърди, че е обладана от 6 демона. И така, скъпи приятели, това бяха филмите от днешната класация. Надявам се, че по-голямата част от филмите не сте ги гледали и сте си избрали някой филм, който да си пуснете тази вечер. Ако видеото ви е харесало, ударете по един мощен палец нагоре в подкрепа, а ако не сте се абонирали за каналът ми, направете го и натиснете камбанката, защото тя винаги ще ви известява, когато кача нещо ново. Това беше всичко за днес от мен. Пожелавам ви да имате една наистина много страховита вечер. До скоро, приятели!